Четири нови сметосъбирачни камиона вече са на разположение за работата на общинското предприятие комунални дейности и поддръжка на инфраструктурата. Един от тях е с възможност за измиване на контейнерите за смет, като към момента това е единствения от този клас в българските общини. Това е обикновен сметосъбирач с добавено устройство, гюза под високо налягане и водна помпа за измиване на контейнери, когато те са изпразнени, букука е поет и е вкаран в бункера и дюзата го облива с достатъчно голяма струя и налягане, за да може да изпразни до последно и да отми нечистотиите по него. Течността, с която се мият, не попада на асфалта или в почвата, а се абсорбира с втора помпа и се връща в съд за мръсна вода. Помним, че преди месец община Казанлък закупи и мултифункционален камион със самосвална уредба за нуждите на общинското предприятие. Машината почиства, измива и полива изцяло по електронен път. Първо като общ сбор е самосвал, който ще ни е необходим за нуждите на общинското предприятие. Втората му функция е водоноска с това нещо, тази система за поливане, измиване и евентуално при нова COVID вълна за дезинфекция на улици. Като в същото време макарата, която виждате, подсигурява на труден терен, където автомобила не може да стигне, работник до 20 метра да полива насажденията, които са адски необходими и красиви за нашия град. Има още една допълнителна функция към водната система с водостроен апарат, с което може механично да се почистват улици, дори когато камиона се движи с втори работник. Третата функция на камиона, която в момента не можете да я видите, тъй като инвентара е свален, значи това е оборудван снегорин с гребло и песакар, който е независим, може да рине сняг и зад себе си да песачи. Един от вашите автомобили е участвал в борбата с гасенето на пожари. Да ни разкажете малко повече каква беше неговата функция и как помогнахте на пожарната и на военните? Основната му функция беше да допълва пожарните автомобили на терен, без машините да се налагат да търсят хидранти в близост. Следващата му функция е това устройство, което е точно този тип дюзи, които могат да се регулират както за поливане на насаждения, така и за близко гасени по регулата и най-вече, ако се наложи на притоварна станция, ако буклука, не дай си Боже, пламне, този камион е независим и дори пожарен автомобил не се налага да присъства там, за да се потуши пожара. Община Казанлък също вече разполага и с две нови метометачни машини, последно поколение, с които вече оперира на терен и са подходящи за по-тесни улици и тротуари, както и в паркове и градини. Това замества старите ни метометачки, които вече са доста устарели. А това е доста нова техника. По спомен това трябва да е 2020 година. Тя също е мултифункционален автомобил. Може едновременно... Тя едновременно мете, смучи, има пръстомкачка в нея, почиства регули, има възможност за отпушване на шахти. Осъвременяването на техниката на общинското предприятие продължава. До две седмици се очаква да пристигне втори самосвал с цистерна за вода и два малки самосвала, които ще бъдат на разположение на направленията строителство и озеленяване, както и два нови сметосъбирача с по-малки габарити, за да могат да обслужват тесните улички в централната градска част. За календарната 2022 година община Казанлък е заделила от такса битови отпадъци 1 972 300 лева за съдове за смет, сред които еднофамилни кофи, контейнери тип Ракла, 4 кубикови контейнера и също така 11 нови камиона с метопочистваща техника. Два мобилни контейнера за разделно събиране ще бъдат разположени до края на седмицата в двата най-големи квартала в града – Василевски и Исток.